Здравейте, продължаваме с част втора от стихосбирката "Очите на монаха". Аз съм Мартен Игнатов. Бегло, твоята коса червена, харесвам те дори и тена. Когато си предубедена, сладка си новородена. С очите рядко ме срещаш, работиш неуморно и ме оглеждаш. Малко срамежлива, мента си пиеш да не си свенлива. Искам да се разходим в парка. Усмихни се, не бъди жалка. Дъх поеми и брой до 3. Душата ти в мен се скри. БМВ-то. Бе горещ летен ден. Бях в зоната, нещо ставаше в мен. Трима сме в колата черна. Отнехме предимството на един и той ни мерна. Напсува ни и ни ядоса. Сигурно щяхме да поставим на гроба му роза. Пуснахме го пред нас. После след него пълна газ. Двамата братя отпред им падна предето. Шофьорът подаде на другия желязото. Изпреварихме го, 20 стрела профучаха. После избягахме и се скрихме под една страха. Благослов, това е по-набожно. С тези сладки стихотворения, Боже, помогни ми да обърна света. Ще пиша важни изречения. Ще се боря, но не ще се оплета. Дай ми, Боже, пътя във веки веков. Аз ще те величая, ще бъда твоят благослов. И още две. Вярно ли е? Не знам как да те опиша. Дързостта във врата ми диша. Талантлив съм, но съм сам. В сърцето си ще те държа, знам. Вярно ли е, че си истинска? Мека ли си като дървесина? Това да не е просто приказка. Не ми позволява да е истина. Ако не си съгласна, от списъка ще те драсна. Но пък ако се чувстваш добре, за мен си Черно море. Вяра. Гледаме от високо, нараняваме хора дълбоко. Вярата е истинска, сърце като на приказка. Да си добър е трудно, научавай стой будно. Бъди често щедър и издръжлив като кедър. Какво е да си Бог, да си верен е залог. Даваш изпитания, щадиш наказания. И едно малко срамно. Гасеница. Всяка малка гасеница убивам като грамотевица. Не ме питай, защото звяр съм в леглото. Колената ти ще оставя сини. Ах, тези твои очи сиви. Ще целувам устните ти, докато станат горчиви. В очите ти ще гледам как любовта угасва. Ще те преследвам и моето безхаберие едва ти пасва. Да бъдеш или да си поет, може да си превзет. Да си драматург, трябва да си признат в Хамбург. Да си пееш песни, ще ти казват, че са лесни. Да си милка момичета, няма смисъл, иди за кокичета. Работиш по цял ден, чувстваш се безполезен, бил си депресиран, бил си и другиран. Увеличи своите контакти, да имаш повече лакти. Не почитай скрити мисли, не разчитай на дрисли. Това е стихосбирката, хора. Може да се поръчате от Истор или да ми пишете. 55 страници. Завършва с вечен живот и започва с кога умра. Това от мен, Мартен Игнатов, Очите на монаха. До скоро!